Здравейте, скъпи мои Blessed Love-чета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Blessed Love, в нашия канал. Добре дошли в 81-и епизод на любовен сериал, който ще бъде със стратегическа насоченост и ще бъде за дами. Това, което ще разгледаме, са два въпроса относно стратегия и два въпроса относно това как влизаме в стратегията и как излизаме от нея. Какво означава това? Първият въпрос, който ще видим, е какви са чувствата на вашия любовен интерес към вас в момента. Вторият въпрос, който е стратегически, е как да общувате и да се държите с него, за да ви желая все повече и повече. Тоест, това е стратегическата част. Третият въпрос е кой е пътя към завладяване на сърцето на този мъж. А четвъртият въпрос ще бъде какви ще бъдат чувствата на вашия любовен интерес след 3 месеца или до 3 месеца и след това, ако вие приложите тази стратегия. Тоест, ще видим моментната енергия, съвети за стратегията, когато приложите стратегията до 3 месеца и след това, какви ще бъдат резултатите от нея, отнесено към чувствата на вашия любовен интерес към вас. Супер як, така структуриран като вариант ридинг, който може да си направите и в личен прочит, ако имате такъв интерес относно конкретен човек, за да може да знаете точно как да действате в един кратък период, как да спечелите този човек и той наистина да не може без вас. И то конкретно отнесено към дадения човек, а не просто общи приказки, защото в момента ще направим прочит на общата енергия, която ще ни даде някаква стратегия, но тази стратегия, както всяко нещо, за един ще подейства и ще проработи, за друг не. Ако искате конкретно за определен човек, който е във вашия живот, да знаете как да подходите стратегически, пишете ми на blessedlovereadings@gmail.com или на лично съобщение във Facebook и ще приложим тези въпроси, а може да доразвием темата и с повече стратегически въпроси, да променим според вашите нужди и да видим как точно да действате. И така в един кратък период от време ще експериментирате и ще разберете дали това, което така очаквате като резултат, ще се получи във физическата реалност. Започваме както обикновено да подредим картите по въпросите, след това ще видим посланията и ще подчертаем. Започваме с първия въпрос, който е какви са чувствата му към теб сега в този момент? Вторият въпрос е как да общуваш и да се държиш с него, за да те желаят все повече и повече. Третият ни въпрос е кой е пътят към завладяване на сърцето на този мъж? И четвъртия въпрос е какви ще са чувствата до 3 месеца и след това на този човек, ако вие приложите стратегията от въпрос 2 и въпрос 3.
Така, сега ще започнем с прочета на енергията. И ще видим каква е стратегията, която енергията препоръчва. Пак казваме, това няма как да отговаря на всеки един човек. Всеки един човек си има някакъв характер. Ако искате да знаете конкретно за вашия човек, за който се интересувате, може и да е жена. Ако вие сте мъж и така ви интересува конкретно такава стратегия за жена, пишете ми, ще направим и ще завладеем и тази жена. Така. Започваме с първия въпрос. Какви са чувствата му към теб сега? Така, скъпи мои, това, което виждаме, че този човек ви усетил вече като много близък на сърцето на душата си човек, вижда във вас, има енергията на Six of Cups, която показва осезаемата духовна връзка, осезаемата хармония, приятелство, удовлетворение от общуването с вас, т.е. една топлота, една задушевност, която е осъзната и която този човек се наслаждава, че има с вас. Сензитиване към усещанията, които има в духовен план, как вие му въздействате в енергиен план, харесва му начинът, по който общувате, харесва му, че може да бъдете част от живота му. Това, което виждаме, че е изключително привлечен от вас, вие излизате в енергията на кралица на жезлите, което означава, че сексуално му действате като един магнит, който го привлича като един огън, който го привлича и сте неотразима в неговите очи. Това означава, че в сексуален план той вижда във вас всичко, което би искал да види в една жена и наистина има неотолимо желание, жажда и купнеш за вас в физически план. Много ви харесва визуално, много така е привлечен като не само като визия, но и като енергия от вас. Така че виждаме тук две неща, които са много определящи за това мъжа да иска да бъде с една жена. Тоест приятелство, топлота, диалог, доверие, откритост и сексуална енергия, привличане, страст, желание. Т.е. тези две неща, които на първо ниво привличат един мъж изключително силно. Така, това, което виждаме обаче, че той някакси в момента не се чувства много стабилен. Относно чувствата си към вас, не знае какво точно изпитва. Чувства се нестабилен, чувства се някакси, все едно губи почва под краката си. Има в него някаква борба. Има нещо, което така не може да определи или пък прекалено много му идва като интензитет във вашите взаимоотношения, но той е все едно дестабилизиран, няма почва под краката си. Сега ще разберем повече. Така, какви са чувствата му към теб сега? Да видим. Опа, вижте, кралицата на жезлите, вие сте като един такъв магнит на страстта, удоволствията, този човек просто е поудял по вас. Това мога да ви го гарантирам на 1000%, поудял е по вас, по вашата външност, по начина по който го предизвиквате, по начина по който му въздействате, като пробуждате в него все едно първичното и мъжкото. Така, друго какво имаме? Като казах, пробуждате в него първичното и мъжкото, той излиза в енергията на императора. Определено във вашата компания, във вашето присъствие, този човек се чувства изключително мъжествен, изключително харесван и оценен по някакъв начин. Усеща се като завоевател, който трябва да ви завоюва. Обаче тази енергия, която е свързана с така някакво притеснение в него, тук пак може да я видим, притеснение и все едно неувереност как да подходи към вас, за да не обърка нещо, за да се покаже може би в тази енергия на императора, на стабилния мъж, на уважавания мъж.
Има нещо, което го притеснява, го напряга и то е отнесено към енергията на Ten of Cups. Сега ще видим какво означава точно това. Какво е Ten of Cups относно чувствата на този човек към вас. Така, това, което го виждам при него като притеснение е да не би да каже нещо, да не би да направи нещо, с което да ви отблъсне и вие да се оттеглите, да си тръгнете. Тоест, този човек по някакъв начин се чувства уязвим по темата да не би да направя грешен ход и тя да си тръгне, да не би да кажа нещо нередно, да не би да направя нещо нередно, да не би да избързам, трябва да съм по-обран, трябва, нали, да внимавам. Защото в момент се чувствам пълен, щастлив, удовлетворен и не искам да я изгубя. Това е някакъв своеобразен като страх от провал, който той в момента усеща относно вас. Толкова много ви харесва, че има страх от провал. Какви са чувствата му към теб сега? Имаме, скъпи, моя енергията на Ace of Cups, което означава, че този човек има дълбоки чувства към вас, но ни излиза енергията на Ten of Pentacles, което показва, че този може да има пречки за вашите взаимоотношения. С Ten of Pentacles енергията може да е отнесено към това да живеете на различни места или работата ви да ви отделя един от друг чисто географски. Може по някакъв начин той да няма достатъчно време за вас и това да го притеснява, че така все едно ще загуби вниманието ви. За някой може да има и някакви семейни казуси този човек, които да го възпират, да покаже истински своята емоция. Тоест има нещо, което го кара да не се чувства стабилен относно това как се представя пред вас. Аз много така солидно усещам страх в него да ви изпусне, страх да не ви загуби и сякаш това го кара да бъде малко по-обран в действията си, за да не каже да не направи нещо, което да ви отблъсне вас и вие да си тръгнете. Това, което виждам, щом има страх, значи има и любов. Какви са чувствата му към теб сега? Ето, скъпи мои, имаме отново енергията на страстта, желанието, копнежа, динамиката на огъня, която владее този човек. Но имаме и някакви препятствия, с които той в момента се справи или се опитва да се справи, или те му пречат да се открие напълно пред вас. Сега, продължаваме да видим със стратегията какво се случва, но преди това нека да видим какво ви казва. Ето това е. Да видим какво ви казва. Обичам те до луната и обратно. Обичам те до луната и обратно. Между другото, много често се пада това лище на общите ридинги. Не знам защо така, толкова много лищите имам в кутията. Обичам те до луната и обратно. Има любов. Има любов. Така. Сега, стратегията. Как да общуваш и да се държиш с него, за да те желая все повече? Така, скъпи мои, това, което виждаме е, че като цяло този човек, може би самият той е по-обран и по-дистанциран и по-земен, така да кажем. И не е хубаво да сте прекалено превъзбудени, така да кажем, в общуването си с него, защото това може да го изплаши. Излизайки ни енергията на пентаклите като начин на общуване, добре с този човек да общувате по-земно. По-земно, по-задушевно, по-спокойно. Значи, да няма крайности. Да няма първото нещо, да не сте резервирани. Да не сте фалшиви, да не сте прикрити. Да сте отворени към комуникация. Но, бъдейки отворени към комуникация,
да сте стабилни в тази комуникация, т.е. да не сте прекалено превъзбудени, да не сте прекалено емоционални, по-скоро спокойни и отворени към него. Това е много важно, защото имаме една енергия тук на рицар на мечовете, който е като Свети Георги, който убива змея. Тоест не трябва да има някакво пришпорване, не трябва да има някакви така страхове, които да изразявате, да напъвате взаимоотношенията ви, да сте прекалено фокусирани и така преследващи. Излиза ни енергията на Six of Swords. Оставете нещата бавно и леко да вървят. Тоест да няма насилие, да няма напрежение. Дори в моменти, в които така ви се иска да дадете малко газ, не се отнасяйте така. Просто тук стратегията, за да ви иска и да ви желая все повече този човек, е отнесена към това да му носите спокойствие, стабилност, лекота. Тук ни излиза Four of Staffs енергията, която говори за едни така отношения тип пролет в взаимоотношението между двама човека, но как се стига до тая пролет. Имаме, че мъж и жена берат плодове. Както знаете, плодовете кога са готови? Те трябва да минат през няколко сезона, за да озреят и да са готови за консумация. Или самото дръвче, за да пусне плод, трябва да мине известно време, различни етапи и тогава вече да се обере плода. Тоест, трябва да има една динамика, умерена, умерено темпо, лекота, спокойствие, стабилност. Никакви крайности в нито положителна, нито отрицателна посока. Просто носете спокойствие и хармония и това нещо ще го кара да се чувства все по-близо и по-близо и по-близо до вас и да се привързва, тук да не забравяме, че Six of Cups е енергията, да се привързва към контакта с вас, към общуването с вас, към приятелството с вас, към това, че може да се чувства спокоен и стабилен с вас. Забележете сега, това е пътя да ви желая все повече и повече, т.е. да му носите уют, хармония, радост в живота и без никакви крайности. Как да общуваш и да се държиш с него, за да те желая все повече? Вижте сега. Ace of Pentacles, Ace of Pentacles, Ten of Pentacles. Енергията на пентаклите владее изцяло контакта на този човек с вас, за да се развива той и да върви напред и да имате все повече възможности да бъдете заедно и да общувате. Трябва да следвате земната енергия. Енергията на земята означава, т.е. сега да ви кажа какво не означава. Първо, за да стигнем до извода какво означава. Не означава емоцията на чашите, преливане в някакви прекалени обяснения, в любов, някакви такива романтики и така нататък. Енергията на жезлите какво е? Енергията на секса, на удоволствието и предозиране там с провокацията. Енергията на мечовете какво е? Това е да си прекалено дистанциран, отдръпнат, логичен. Т.е. тези три енергии не са енергията на пентаклите. Т.е. какво остава за енергията на пентаклите? Да се намери една хармонизация в вас, едно спокойствие, една здрава основа, върху която да стъпнете и да развивате взаимоотношенията си. И най-добрият пример за това е с плодчетата и дръвчетата. Т.е. трябва да минат няколко сезона или няколко различни етапа, лека по лека, за да се стигне до озряването на вашите взаимоотношения на нови и нови нива и този човек да се привърже към вас, така както дървото и неговите корени се привързват към земята, тогава вече той няма да може да диша без вас. Разбирате ли? Но това става поетапно, бавно, постепенно. Както едно растение расте и се развива така и с тази връзка и с този човек. Имаме енергията на Eight of Wands, което е енергията, от която той се страхува, че ако пришпори нещата, вие ще си тръгнете. Тоест, той го разбира така. Пришпорването
бързането не е вариант за добър изход от ситуацията. Той така го разбира и така го очаква и от вас. Бавно, спокойно, поетапно, хармонично да се развиват вашите взаимоотношения. Та това е стратегията, както виждаме, да му давате сигурност. То земята е сигурност. Земята има, дървчето има корени в нея, непоклатимост, усещане за опора. Бъдете опора. Това нещо, което ще накара този човек да ви желая все повече и все повече. Погледнете кралица на пентаклите. Бъдете неговата кралица на пентаклите. Бъдете неговата опора. Бъдете жената, която не предозира с емоциите, с логиката, с страстите. Бъдете здраво стъпила на земята, показвайте грижа и внимание, но без да се натрапвате. Имаме това, че ако използвате просто сексуалната енергия и тялото си, провокации отнесени към секса, това няма да проработи във ваша полза. Това може да допълни цялата картина на кралица Пентакли, но няма да е основното. Тоест, видявам, че този човек много ви харесва, много го привличате, много ви желае. Това е едната съставка, но тя не е основната. Той иска в жената да види основа, здравина, топлота, уют, приятелство, доверие и секс. Но първото е по-важно. Доверието и основата. Така, както виждате, интересни съвети, интересна енергия, които не биха проработили за всеки мъж, а може би пък и биха, не знам. Но експериментирайте, пробвайте и ми пишете след известно време как е проработила тази стратегия за вас. Така, втория въпрос. Кой е пътя към завладяване на сърцето на този човек? Трябва да подчертая нещо, за да го видя по-ясно. Да видим. Кой е пътя към завладяването на сърцето на този човек? Много хубаво, мили мое. Сега ще ви обясня всичко много подробно. Така, започваме с това отново, че ако пришпорвате и бързате, било в думи. Оле, знаеш аз колко те харесвам, колко те искам, имам чувства, обичам те, искаш ли да живеем заедно, искаш ли да имаме деца. Този човек направо ще го гръмнете. Разбирате ли? Просто той ще блокира от всякъде. Той просто няма да знае къде се намира, ще му създаде безкрайна тревога. С всяко нещо, което не се случва в точния момент, в момента, в който е назрял и озрял, ако вие атакувате и говорите, чувствате, изразявате, искате, настоявате неща, които още не са им настъпили моментите, този човек просто ще блокира и най-вероятно ще ви отблъсне или ще видите в него така едно поведение, което няма да е във ваша полза. Което означава, че категорично не трябва да се бърза. В неговия живот вие трябва да внасяте, имаме енергията отново на пентаклите, Six of Pentacles, трябва да внасяте спокойствие и да сте здраво стъпили на земята, защото всичко, което се случва по-бързо от очакваното, с по-голяма динамика, това е нещо, което го плаши, нещо, което го блокира, нещо, което той просто ще го отблъсне. Вече като го отблъсне, може да реагира по всякакви възможни начини и дори да ви приключат отношенията.
Това, което виждаме отново, енергията на пентаклите, Eight of Pentacles, това е да имате ясната идея, че ако вие искате да бъдете с този мъж, трябва да отделите така време, да бъдете спокойни, да бъдете сигурни в крайния резултат, да не прибързвате в нищо относно вашите взаимоотношения, за да не го блокирате него. Защото и той в момента това практикува към вас, той се държи по-дистанцирано или по-обрано, защото това е неговата философия. Да не се бърза, да не се пришпорва, да не се атакува. И когато нещата и му зрее момента, тогава вече да се откъсне плодчето. Това, което виждаме, че този човек, така да се каже, може би някъде назад във времето, е прегарял, какво имам предвид? Имало е страст с някой, имало е много така бурна динамика, бързо развитие, атака и така, но това много бързо да е свършвало и то да е свършвало разочароващо. Малко от типа взаимоотношения, голяма страст, голямо чудо за 2 месеца и после вече всичко мина. И се оказахме с несъвместими характери. Нали? Той реално иска да вижда сигурност. А сигурността той знае, че не идва само чрез секса и не идва с бързане. Сигурността идва в проверка на времето и без пришпорване. И сякаш той, понеже не иска да ви загуби, също практикува същото към вас, без да бърза. Ако вие натиснете и прибързате, в неговото съзнание може да се активират такива спомени, които са отнесени към някога, когато е прегорял много бързо в някакви отношения, почнали са страстно, почнали са бурно и много бързо са приключили. Поради това прибързване. Това, което виждаме той, че за да си отвори сърцето към вас, да влезе в енергията на крал на чашите, трябва, ето пак ни излиза рицар на пентаклите, много бавно и методично да се действа, много бавно и методично, без да се бърза. Има нужда от време, защото в противен случай той влиза в защита, влиза в резервираност и така общо взето никъде няма да стигнете. Кой е пътя към завладяване на сърцето на този човек? На първата ни карта пише: аз се грижа за детайлите и оставам в контрол. Което означава вие да контролирате своите реакции, своите действия и да осъзнато да подхождате с едно по-бавно темпо. Осъзнатост и да няма никакъв вид натиск или напъване. Nine of Pentacles енергията, аз се нуждая от време, за да се погрижа за себе си. Nine of Pentacles енергията е отново енергията на Земята, която пак ни показва нуждата от време, за да разцъфтят и да се развият тези взаимоотношения и изобщо този човек да се отпусне в своите чувства и емоции, т.е. в случая връзката ви се нуждае от време, за да се усетите един друг и за да си отвори той сърцето, има нужда от време. Отново енергията Page of Pentacles, която пак е пентаклите. Аз съм отворен за новите възможности за израстване, но Page of Pentacles отново ни показва на по-бавна енергия. И накрая вече имаме висшия жрец. Аз съм готов да обичам и да се уча, което означава сериозна връзка, отдадена връзка, взаимоотношения, в които човек да се учи, да обича, да бъде обичан и да бъде отдаден. Тоест, с една дума, ключът към сърцето на този човек е нещата да се случват бавно, методично, осъзнато. Така както дървчето всмуква корените си в почвата и почвата се всмуква в него, по този начин вие да изградите една такава здрава връзка с времето, която вече да е ето така силна и непреходна. А не да се избърза, да се изконсумира, да се пришпори и там някъде в несигурността си двамата да разделите пътищата си. Така че пътя към сърцето на този човек е стабилност, сигурност, време, без прекалени емоции, хармония. Това е което иска той, това е от което има нужда.
отново Nine of Pentacles енергията. Вие като жена трябва да сте зряла, трябва да сте сигурна в себе си, трябва да вярвате в това, което желаете, че ще го имате и да не носите по никакъв начин усещане за напрежение в вашите взаимоотношения. Просто с поглед в бъдещето, каква е вашата цел, каква е вашата идея, вървейки по пътя бавно и методично. И тогава ще стигнете до взаимната споделената любов, ще се отворите един към друг. Ако се бърза, вижте колко пъти ни излезна тази енергия на блокажа. Ако се бърза, нещата приключват и блокират. Бързането не е опция при този човек. Бавно и сигурно. Бъдете уверена в себе си и оставете нещата да се случат естествено. Много интересна енергия, наистина. И много така зряла стратегия, зрял съвет от енергията, която, вярвам, би била окей за всеки един човек, независимо дали е мъж или жена. Всеки има нужда от време, от опознаване, от това да се усети сигурен, от това да почувства доверие, от това да се отвори към другия. И смятам, че тук става наистина много универсален така подхода, който ни дава енергията и който очевидно смятам, че в 90% от случаите би сработил, защото е зрял, наистина зрял като подход. И сега да видим за финал. Ако вие приложите тази стратегия, какви ще се чувствате до 3 месеца след това на вашия любовен интерес? Така, скъпи мои, погледнете отново енергията на рицар на пентаклите. Имаме, след като приложите тази стратегия, имаме The Hanged Man, което е да не бързаш, да си по-внимателен към детайла, да си смирен дори по някакъв начин. Когато се приложи тази стратегия, до 3 месеца и след това имаме колесницата на триумфа. Тоест, взаимоотношенията тръгват в коренно различна и нова посока. Те забързват, но от кой момент забързват? От момента, в който вече са осъзнати като желани, като полезни, като градивни, като любовни. Тогава вече колесницата на триумфа, мъжката и женската енергия в пряга на любовта, тръгва напред. Тоест, това е нещо като предистория на вашия прогрес, която преминава през един по-бавен етап, за да може да се засили. И това, което виждаме тогава вече, този човек ще бъде готов да бъде активен, да бъде открит към вас, да показва повече от себе си, да се разкрива емоционално, чрез действия. И тогава вече може да си представи живота с вас и да ви види като жената, с която иска да бъде в бъдеще. Така, да подчертаем, да видим сега. Какви ще се чувствате до 3 месеца и след това на вашия любовен интерес, ако ви приложите тази стратегия? Значи, не забравяйте, че колкото повече време минава и колкото повече време прекарат хората един с друг, толкова повече те се привързват. И се искат и се изгражда тази емоционална свързаност, която ако не е времето, няма как да почувстват хората. Защото може да има страст, химия, може да има влюбване, може да има всичко, но ако няма усещане за доверие и така по-дълбока емоционална връзка, няма как да продължат нещата. Така, това, което виждаме, скъпи мои, е, че до 3 месеца и след това имаме някакво съдбовно завъртване на колелото на съдбата. Това ще бъде до 3 месеца и след това, ще бъде катарсисен, сериозен период. Ще има някакъв вид изпитания във вашите взаимоотношения. Възможно е да има някакъв вид временно отчуждение или раздяло между вас двамата. Поради тези фактори, които тук излезнаха в първи въпрос, било работа, било семейство, било нещо, което касае и ангажира този човек.
и към което има дълг. Може да е разстояние между вас и така нататък. Но има някаква доза съжаление и доза чувство за някаква спирачка все едно за вас двамата. Но колелото на съдбата ще се завърти в посока звездата, което означава, че нещата ще се трансформират по такъв начин за вас, че вие да бъдете заедно, независимо от това препятствие, което го има тук във вашите взаимоотношения. И имаме енергията отново на Висшия жрец, тук е патриарха, което говори, че след като вие приложите тази стратегия, дори да има някаква трудност във вашите взаимоотношения, те ще продължат. Ще продължат, защото вие ще се искате, ще сте се усетили вече. Нека да видим. Ето, както ви казах, до 3 месеца след това вие ще сте се усетили и ще се искате и тази връзка вече ще бъде изключително силна. Ето, повтаря се пак това, че този човек ще има предложения към вас, ще се отвори към вас, ще бъде много различен от това, което е в момента. Коренно различен. Имаме Слънцето и Фора в Лонс енергията, което означава развитие на вашите взаимоотношения в посока споделена любов и вече дългосрочно бъдеще заедно. Имаме обаче отново и енергията на Тена в Пентикъл, с която се явяваше като тази проблемна енергия, но явно ще се намери някакво разрешение на този казус, на този проблем. Тук мога да подчертая конкретно какъвто и да е този проблем и този казус, ще се разреши ли до 3 месеца и след това? И какво ще се случи в тая посока? Да, пак излиза, вижте, колелото на съдбата. Той дори да не знае какво да прави, което му излезна тук в първия въпрос, той дори да не знае какво да прави, колелото на съдбата, завъртайки се, ще му даде отговори. Ще му даде отговори и ще го насочи как вашите взаимоотношения да продължат в градация и в споделена любов. И тук сега остава, освен като финал, да видим какво означава колелото на съдбата. Какво означава колелото на съдбата? Какво ще се промени? Какво ще се случи? Какви отговори ще получи? Какви насоки ще получи този човек? Имаме Six of Pentacles енергията и Page of Pentacles. Той ще има някаква яснота за себе си как да действа в вашите взаимоотношения, отнесено и като насока на съдбата към него. Но какво? Каква ще е тая насока? Какво е колелото на съдбата? Фора в Лонс отново, скъпи мои, ще бъдете заедно. Каквито и пречки да има между вас двамата, излиза, че вие ще бъдете заедно. Ето, звездата още веднъж излиза. Ще бъдете заедно. Каквото и в момента него да го тревожи или да се явява като някакъв вид проблем за развитието на вашите взаимоотношения, което също може да е част от тази улегналост и земна енергия, от която той има нужда. Това нещо ще се разреши до 3-4 месеца от сега и вече няма да е фактор и вие ще имате яснота какво искате от живота, какво искате от бъдещето заедно и на къде върви всичко това между вас. Аз го виждам да върви в посока на Слънцето, на прогреса, на развитието на светлината. И една финална карта. Как ще се чувства към вас. Имаме енергията, скъпи мои, на The World. Започва нов етап, ново движение във вашите взаимоотношения. Имаме тук енергията на звездата, където има едно бебенце. Имаме енергията на света, където има едно бебенце. Много е възможно дори да отворите темата за
това да имате общо дете, 3-4 месеца от сега по-късно, да говорите за бъдещето, нали, или да започнете да мечтаете за такъв тип бъдеще. Но върви към прогрес вашата връзка, ако вие приложите стратегията, т.е. да няма бързане. И за дамите, знаем всички колко сме емоционални ние жените и какви драма куин може да бъдем. Това е голямо изпитание, нали, на характера, дори да бъдеш жената, която устоява, жената, която е зряла, жената, която е с високо самочувствие, че нещата ще се случат така, както трябва и няма за какво да се притеснява и просто да се наслаждава на процеса без да го пришпорва. Когато настъпи момента, мъжа самичък ще натисне гъста. Това ще се случи. И да видим какво ви казва до 3 месеца и след това. Две паднаха. Процес на избор съм. Трябва ми време, за да реша за теб, мен, нас. Този процес на избор аз го виждам по-скоро до към третия месец. Тоест, този процес на избор или на опознаване, на осъзнаване е отнесен към стратегията. Сънувам те, мисля те, обичам те. Сънувам те, мисля те, обичам те. Аз мятам, че това нещо вече е осъзнато. Този човек ще ви го казва и ще ви го признава 3-4 месеца по-късно от сега. Сънувам те, мисля те, обичам те. Това беше, скъпи мои, стратегическия ни ридинг. Вярвам, че съм била полезна на много хора с тази стратегия и тази енергия. Ако вие търсите същите отговори, но за конкретен човек, пишете ми на blessedlovereadings@gmail.com или на лично съобщение във Facebook. С радост и удоволствие ще намерим отговорите и за вас и вашите взаимоотношения. Това, между другото, е подходящ ридинг и за хора, които вече са във връзка, но усещат, че нещо не е доразвито в тази връзка или не усещат добър контакт с партньора. Пишете ми, за да видим какво му липсва, какво може да направите за него, как да бъдете полезни във вашата връзка, защото много често хората дори да живеят заедно, не споделят, не разкриват някои аспекти, притесняват се, страхуват се, да не обидят други и така нататък. Ако ви имате такива празноти, дупчици да усещате във връзката, може да направим сходен ридинг, в който да видим какво може да се направи за подобрението на взаимоотношенията ви. От моя опит, така през последните вече 4 години, виждам, че хората много се интересуват от любовта, кога ще я срещнат и дали ще се развие връзка, но когато връзката се развие, не се интересуват от това да се грижат за връзката и може би няма и 5 пръста на едната ръка са ми много, за да кажа колко ридинга са направени по такъв тип тема, може би 2-3, където партньорката се интересувала как да подобри взаимоотношенията с партньора си, как да ги направи в своя разцвет. Наистина хората не се интересуват и после, когато връзките се провалят и се питат къде сгреших, ама е късно. Мисъл, те неща трябва да се правят на време. Дори профилактично, както се казва, профилактично да провериш какво му липсва на партньора, какво точно иска в този момент, как да бъдеш по-полезен във връзката. Винаги ще дойде някой хубав, интересен съвет, послание, което да ви вдъхнови за прогрес. Разчитайте на мен за това. Благодаря ви, че бяхме заедно в 81-и епизод на Любовен сериал. До нови срещи! Абонирайте се за канала и споделете своите емоции. Чао! Блестоя!